За първи път съм шокиран от такава бормашина. Може директно да пробие стандартен гладък отвор в стоманената плоча за по-малко от 20 секунди. Използването на обикновени бормашини за пробиване на плочите ще се напука при пробиване, а стъклото ще се счупи на шлака, ако не внимавате. Тази нова назъбена бормашина с 4 остриета е суперзвезда в индустрията за пробиване. Оголемена спираловидна струга, прецизно позициониране и бързо пробиване. Тя съчетава предимствата на всички видове бормашини, като ексцентрични бормашини и обикновени кръстосани бормашини. Можете да пробиете във всичко. Пробийте отвори в неръждаема стомана 304 и стоманени плочи. Пробийте отвори в стъкло. Пробийте отвори в гофрирани тухли и червени тухли. Пробийте отвори в средата на такава дебела квадратна тръба. Пробийте отвори в бетон. Пробиването на отвори в стоманена плоча с дебелина 1 см също се извършва наведнъж. Пробиване на няколко отвора в плътни керамични плочки. Пробиване на отвори в медни кранове толкова прецизно. Отидете на къмпинг, постройте хижа и пробийте отвори в дърво. Пробиването на дупки в мрамора на кухненския плот е лесно. Месинг плюс стоманена плоча. Панта 304 плюс бетон с камъчета също могат да се пробият до дъното. Пробиване на дупка в чугун с спирално зъбно колело. Пробиване на дупки в квадратни тръби от неръждаема стомана 304. Пробиване на дупки в рамка на легло от масивно дърво с дебелина 2 см. Пробиване на произволни дупки върху стомана с дебелина 2 см. Обикновените свредла ще се извият след пробиване на 3 дупки, но тази свредла може да пробие 200 дупки подред без повреди. Използването и по време на строителни или декоративни работи ще удвои ефективността. Сега цената е ниска, а съотношението цена-качество е много високо. Не е преувеличено да се каже, че е номер едно в областта на пробиването. Ремонтниците, които често пробиват дупки в порцеланови материали, не бива да я пропускат.